Днес ще ви покажа как рисувам чаши, които ще бъдат подарък за сребърна сватба. Имам бял надпис, отпред и долу на столчето. Отпред пише "Честита сребърна сватба", отдолу имената на семейството, а отзад с помощта на сребърен контур изрисувам различни малки елементи, които да покрият целия гръб на чашата. Стават много елегантни и нежни. Тъй като чашите са еднакви, ви показвам едната как изглежда отблизо.